Благодаря ви. Надявам се да се чува. Аз съм много развълнувана отново да прекрача този праг на Дома на армията, защото, ако мога така да се изразя, от тук направих първите си крачки по трънливия път на творчеството в едни далечни години, когато председател на литературния клуб тук беше големият бургаски поет Николай Искров. Бог да прости душата му. И понеже разбрах, че темата е доста патриотична, тук набързо нахвърлих по памет едно стихотворение, което съм писала, но не носех. И то се казва "Размисли след отшумелия празник. След възхвали и хули, след паради и стихове, все се питам, какво се замени? Моя малка, изстрадала, и майка, и мащеха, моя свидна и скъпа родино, как далече от тебе все ми е липсвало онова облаче бяло, дето свети над къщичка малка, но истинска, пълна с обич и нежно начало. И ръцете грижовни на милата майчица, и очите добрите на татко, и децата ми, моите птици полетнали, при които ме връщаш обратно, и шепата стари и верни приятели, без които в душата е пусто, и гласът на една гайда изпискала, да не спомни ми волиха и душки. Как да кажа какво си? Ти си всичко за мене, и речта, дето тихо изричам, когато от болка съм тежко сломена и когато от обич политам, и доброто и злото, през които минавам, и коренът, дето ми вдига, когато като стебло прекършено се превивам от лъжа и обида. Изтерзана и тъжна, и красива, и истинска, каквато си, нека те има, че без теб няма как да съм българка, че без теб съм сираче сред зима. Става въпрос за огън, край брега, едно малко огнено, по-интимно. С душа ме потърси. Не съм бенгалски огън. Не съм. Извикващ екзалтирани слова, разпръскващ огнени искри, изгарящи набързо, безвъзвратно, без следа. Жарава съм и тихо в мрака тлея. Не търся бурни страсти, суета. Жарава съм и под пепелища грея, и топлия дълго с тяло и душа. Измамните искри не са ми драги. Не ме търси с очи, а с душа. Не дай да бързаш. Има време. Жаравата не чезне без следа. В душата ти оставя малък въглен, готов във всеки миг да се взреви, и пак от него огън да покълне. Ти
просто с душа ми потърси.